И здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм Павел Атанасов и днес играем Clash Royale. Това е моят първи клип. Да. И днес ще коментирам мои атаки и други от TV Royale. Така, значи да малко повече инфо за развитието ми. Арена 6 съм. Ето го нашият клан Gamers BG. Тук аз съм колидер. Ето. Виждате, 13 човек сме. Моят дек. Това е моят... По-скоро и трите дека ползвам. Ето този. Този още не е готов. Този дек се прави, понеже нямам речка. И да, и ето този третият, който е нещо като... Изчакайте само да добавя не арчерите, ами... ето го и принца. Това е моята спамерска стратегия. Ето тези неща. Спира гоблините и гоблините, като ги събера. Уич, като добавим найт и москитар. И отгоре един бомбер. Става просто... И същата работа е и тук. Допускам голема, пускам зад него визър, пускам след това един уич, мини пека и хок и вече до там. Също използвам и зап, за да може да мини стън, както тук стън и демидж, да може това, което пусне за дефенд, да просто да изчезне атаката ни. И много така хора, не знам дали е вярно, но повечето хора, извинете само да преместят това тук, много хора садват от това, понеже като им сипите всичкото, изсипите им всичкото, не знаят какво да пуснат. И нека да преминем към ето този реплей. Така, преди да започнем, първо, противникът ми е 8 левел. Както виждате, неговите първоначални карти са доста добри за атака. Виждате Poison, за принц и пека. При мен не са толкова за атака, по-скоро бих казал за дефенд. Но, нали, пак успях наистина с дефенса и успях да удържа това, което ще видите след малко. Така, той събира за пека. Не, първоначално почва с принц, моя грешка. Не, да, с принц започва. Какво? Окей, тотално се обърках с това. С пека и веднага взимам мерките. Пускам един уич, пускам отровата. И той пусна отрова. Но, виждате, пеката умря. Тук исках да направя веднага една контратака и с пеката, но той пусна Валкирия и изчисти това. Изчисти моята войска, вече няма смисъл. Да, я пусна и зап, сега вече пуска принц. Да, тотално съм се объркал. Така, пак тук пускам една Валкирия. По визър да може, докато Валкирията танки, той да изчисти, убие принца. И тук голяма грешка направи, като остави уизърда да подцепи, защото този уизърд на 6 лево бие почти 200 демидж, не знам точно, сега ще видим. Да, бие по 200 демидж. Това 3 хита по 200. Вие с 600 демидж е така, без дефенд, което е много лошо, защото понякога това ще ви изиграе лоша игра. Тук леко фейлнах, защото пуснах мини пека. Нямаше смисъл. Трябваше да пусна по-рано Валкирията. Тук вече си мислех, че ще бутна кулата, но не видях, че пеката е на много малко и Валкирията. И от тук мисля, че той се приготвя да пуска нещо, събира еликсир, но аз вече една минута изтече.
моята, както казах, стратегия. Пускаме голема. Пускаме зад него Уизърда. След това пускаме Уич. Само да се събере еликсира. Ето. След това приготвям запа, ако нещо пусне. Не, пеката сложих. И вече наистина приготвям запа, ако нещо пусне, но не знам. Сигурно той е лефнал или просто е саднал. Нямам си на идея. И от тук пускаме един хок и си викам, айде, готова ми е играта. Виждате колко много... Виждате, негова грешка е, че... Само погледнете. Уизърд, Уич, голем, който няма и наточена половината му кръв. Хограйдер, това и да не беше лефнал и да ги остави тия неща, просто няма спасение. Да продължаваме към победата. И така спечелих 3 купички. Easy busy. Good game. Така. Добре. Сега... Още друга атака да ви покажа. Как стигнах до арена 6? Разбира се, тази спамерска стратегия много мазна. Само да... Значи, не мога да я намеря, защото има много игри. Това беше вчера. Да, между другото, тук е някакъв Wallhound. Аха, и днес искам да ви покажа срещу какъв ми пусна. Само да го намеря. Да, толкова много игри. Днес съм изиграла, че няма да мога да го намеря. What? Той има огледало. Имаше един, където ме е пусна с дълъг. Не мога да го намеря. Не, тази е преди малко. Преди 2 часа. Ето. Тук просто и както съм с тази спамерската стратегия, просто никакъв шанс да победа. Аз изобщо не очаквах, че има дълъг, което води до почти направена игра, защото вижте, аз да го спрем на пауза, аз като си пусна спир гоблините, като си пусна и гоблините за дефент и бомбера, той пуска един дълъг и всичко умира. Аз обаче забравих какво се случи тук. Значи мисля, че аз започнах първи. И той... Не знам, за сега тук си такова. Ще го скипна. Добре. Оп. Ето, пуснах гоблините. Той пусна дълъг. Аз дори не го забелязах. Извинете. И така. Айде, махни се. Така. Тук се продах контратака. Той веднага пусна мини пека. Съответно Найта ми умря и от тук пусна и тези барберианите. Аз пуснах Уич. Поне ще свърши работата, изчисти барберианите, но той след това мисля, че пуска Fireball. Тук се пробвах да тръгна от другата страна нещо да се пробвам да направя. Да, тук пусна Fireball. Тук просто един път удари принц и това беше миньон. Хора, не, част на миньонки обърках се, извинете. Умряха хипербързото. Благодаря на москитара. Сега пуска пек. Да, мини пека пусна. После мисля, че и дълъг. Да, ето и дълъг пуска. И това, виждате, изчисти ми. Просто много добра работа върши тази легендари карта. Извинете, тази. Така. Тук то се знаеш, че никакъв шанс нямам. Но поне да дефя. Да е лошо. От тук вече си мислих, че ще ми потръгнат нещата, ще извадя късметно. Fireball спасява положението. Пуснах и бомбер на неправилното място Просто ми стана много гадно и не знаех какво да пусна. В смисъл такъв. Толкова ми беше тъпо, че губя, че не знаех какво да пускам. Естествено, вече играта е към свършенето си.
И тук пуснах един бомбер. И той бомбера веднага умрял. А не, тук пропусна. Окей. Много лошо. Така естествено. Пускам нищо той дефеше на макси. Така свърши тъпата игра и той ми благодари. Не знам за кой ми благодари, но няма се на идея. Ако тази битка беше благодарност, значи до сега трябваше да съм благодарил на много души. Много хора, които съм ги побеждал. Така и нямам джемове да анбоксна, си върчеста. Ето виждате, Epic карта Baby Dragon ми е пуснала. Какво? Така, добре, мисля това да е за клипа и до следващият клип.